борба, но борбата е един от най-комплексните спортове. Развива абсолютно всички физически качества, отделно здрава психика, учим ги на трудолюбие, на постоянство, хигиени навици, не на последно място. Здравейте, казвам се Йорджан Рашид Ахмед, директор съм в общинско предприятие Спорт Варна. На въпроса защо трябва да спортуват децата, бих казал, че всички деца трябва да спортуват, защото знаем всички, че спортът е здраве, допринася за развитието на всяко едно дете. Най-подходящата възраст за спорт, това е детската, защото тогава се изграждат навиците, изгражда се характера в човека. Призовавам всички родители да подкрепят децата си. Като бивш състезател по свободна борба, бих искал да кажа, че аз съм излязъл в тази зала, спортувах доста години и осъзнавам, нали, какво е човек да спортува от дете. Това е най-подходяща възраст за спорт и призовавам всички родители да съдействат на децата, да им помагат, да ги водят по тренировки, да ги отделят от компютрите, от телефоните. Това е много важно нещо, да им покажат правилния път за спорт. Искам също така да благодаря на всички хора, които подкрепят Спартак Варна клуба. Казвам се Красимир Жеков, треньор съм в Спартак Варна, клуб по борба. От септември месец съм назначен в спортно училище Георги Бенковски като треньор по борба. Завършил съм същото училище през 1998 година, след което учих в Национална спортна академия. Съм завършил 2004 година като треньор по борба. Казвам се Атанас Атанасов. Като съм започнал да се занимавам с този спорт и съм имал желание да предам наученото от мен на другите, на по-малките. Това е от 80-та година. След това имам опит в чужбина, бил съм треньор в Щатите, в Канада съм бил също треньор 3 години и половина. Като основно съм се занимавал с деца, подготвителни групи до юноши. Моите възпитаници са ставали шампиони на Канада, шампиони на панамериканските игри, създадени на Южна и Северна Америка. Също имам още 2 медалисти от същия шампионат и имам 2 участници на световно първенство. И от септември месец с колегата ми Атанасов двамата работим в екип. Покрай нас започнаха да идват много малки деца, както виждате тук в залата. Това е тук подготвителната ми група, деца, на които в бъдеще ще очакваме да имаме успехи. Помня, беше окръжно първенство в окръг Търговище тогава. Аз съм от Търговище. Имаше около 30 състезателя на това окръжно първенство. Първото ми състезание беше във Варна, зонално първенство. 1993 година. В тази група имаме деца и 6-7 годишни, но нашия спорт не е с ранно развитие, някъде от 3-ти клас е нормално. Не, че аз съм борец или съм треньор по борба, но борбата е един от най-комплексните спортове. Развива абсолютно всички качества, физически качества, отделно здрава психика. Децата трябва по принцип да спортуват, а борба, защото е един доста комплексен спорт. Развива много качества. Условната дейност е много ускорена при нас. Всичко ситуацията се мени за 100 от секундата и включва много
качества, които помагат и в живота. Денисова Йорданова. Рангел Галинов Ангел. Здравейте, Дария Петрова. Мануела Викторова. Радослав Ивайло Стойчев. Дарио Иванов се казвам. Аз съм Ивайло Кръстев. От една година. 2 години. 2 години. Приблизително 3 години. От миналата учебна година. 3 години вече се занимавам с борба. Тренирам борба от вече 5 години. Станка Златева. Момента на Валиев. Симпатизирам на всички, защото знам колко много труд трябва да се положи, за да си постигне нещо дори на ново републиканско. Всички са положили много труд, за да стигнат до където са. Нямам такъв. Седаков. Много гледам негови хватки, борби. Много се възхищавам на Джордан Бъръвс. Суплес. Такива неща не се издават. Много са ми любимите хватки. Мелница. Рамен. За сега милница, преди въртене под ръка и да. Влизане за двата крака. Да стана пет на републиканско. 2 пъти бронз медалист на републиканско и отделно в други спортове. Там е трето на републиканско първенство. Четвърто място на последните състезания. Трето място на републиканско първенство. По-добре от това да загубиш. Първо, че преборваш себе си, а не опонента си. И след това вече преборваш другите. Страхотно. Страхотно. Добър ден, Теодора Русева съм. Майка съм на близнаците Йордан и Мариан Теодорови, които тренират към Спартак Варна. И сме супер доволни и адмирираме треньорите, които надграждат техните постижения. И с няколко думи мога да кажа, че който има желание, обича спорта, ще успее да надгради и да спечели своите постижения. Децата тренират ориентировъчно от 3 години. Предимствата в спорта, специално към борбата, е дисциплината. Отделно децата стават доста отговорни и най-вече находчиви за следващи участия и изяви. Но бих препоръчала колегите по борба с две ръце, защото са освен треньори и техни приятели както в залата, така и в живота. Борбата ме изгражда като човек, като характер и Дисциплина, главно дисциплината.